Shadow Hex. What the fuck? Znaš, ko je pritesnjava. Znaš? Факта, че е 1 часа вечерта и не се знае какво може да срещнем. Само аз имам моите надежди за хубави работи, така че се притеснявам. Така. Просто няма ги включи. Идеята за днешният епизод е, че ще бъда покемон. Оле, майко ми. Така дори не изглеждаш как покемон човек, ако не си в профил. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Almet TV. Нещо, което доста дълго време не е имало и вие желаете. Така че ето, изпълнявам поредното ваше желание. Разбира се, ако искате още на този сайт, имам брутални идеи и ако желаете да ги изпълня, счупете дешко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И да ви напомня нещо много важно. Днес от 16:00 съм наживо във Facebook страницата ми, линк към която ще откриете най-горе в описанието. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Ако свалиш зеления екран и си смениш бузата, разбира се, защото с тази буза съм те виждал много пъти. Това е Брат, една това от беше триките, с които ти си най-отгоре. представя. Стой! Стой! Агент 00 Покемон. Здрасти. Оле! Майко мила! Той ток ли ми пускаше какво? Да, с тя фенеричната за пенсионери. Ти ненормалника. Еми, монстре, така като гледам, тръгнали сме супер. Имаме 10 секунди контент. До други ден ще Колко? стигнем. Здрасти. Пикати, пикати, пика, пика. Какво става? Сърво, какво ти се направило, бе? А? Какво ти се направило, бе, Василе? Покемон съм! Май ти се иска много. Не, просто под прикритие. Какво Ама те става? хванаха. Еми бива при тебе. Ей, при мен така до сега бях на живо и след 10 часа. Стрим. Да. 5M. Ами, не само, но да, по-главната част беше 5M. Откъде си? В София. А, ехта София. А На ти си колко от си? друг мистър. Еми, на 20 съм. А, близо набор, значи. Еми, разбира се. Супер нещо. Брато, респект към тебе, за много яки клипове правиш. Наистина много як ролплей. Между другото, Иво се казвам, ако ме питаше преди малко. Васил съм, аз вече знаеш, предполагам. Да, Нещо е против как? да те включил в клипа? Разбира се, заповядай, няма против. Супер. Ами ще преминавам нататък. Радвам се, че ме позна. Като гледам, не ти беше много трудно. Е, просто се сложи нещо е тук на устичката да малко така да се закриеш. Една бандана. Чакай, не, по-рано друго момче имаше бандана. Е, нищо е, сега можеш. Добре, ще го имам предвид. Айде, Жив лека и здрав, вечер. брато. Лека вечер. Ус! Здрасти. Здрасти. Какво става? Ма нищо, някой стримър ли си той? Нещо. Не виж от готина камера, тук баси майката, нещо, ау. Твоята като гледаме по-яка. Брат, Аз съмнявам се. съм Пикапи, Покемон. пикачи, пика пика. Брат, това е супер яко, брат. И, защото съдейки по 100, брат, че имаш супер Чакай, готин. чакай, чакай! Съдейки по стола, Брат, нещо. изглежда супер яко. Искаш да кажеш за стола ли ми? Брат, заеби това смисъл, че ти пак е гейминг стол, брат. Аз съм с шибани оперативен стол, брат. Който си... Иначе е моят обалет. Няма те лъжи. Стол на 6 години. Брат, на този стол са драснали 10 поколения, брат. Какво правиш тук иначе? Те аз знам, брат, яко чилингс. Вчера за първ път влезнах, защото по принцип в неделята, аз пускам стримове, в неделята има just chatting, брат. И събирам, в този just chatting, по принцип се събирам с някой брат и го правиме като подкаст, брат. Аз съм, идваме и А. пипате, и той идва тук и седим и дани ме уиски, брат, и принципикаме с някакви от живота. И се бях Май разбрал си там с намери едно момче да се спонсор. яви, там да направим нещо готинко сеса. Обаче не щеше, изкочиха някакви ангажименти, брат, и нямаше как.
И... Да, то по принцип съм забелязал, че на уме се гледа доста. Стига да и... попаднеш и на интересни, дай. Да, бе, да, бе, и пича ми каза, брат, влез в Ome TV, брат. Пак си приказ някакви типове, пак ще е лигащина. И верно стана някаква супер лигащината, брат, да, да. Как ти е канала иначе? Сашко Дизела, брат, аз съм новичък. Може ли линк? Да, сега ще дам. Как си? Герам, цъкаш GTA лига. По принцип, не съм много фен на GTA, брат. Не ме кейпсувам много, обаче хората го гледат. Мисля, това ги радва. На това събирам повече виори. И, иначе лигата понеделник сряда е 50, разцъкваме така. Е, да, за жалост, те най-популярните игри в България не се гледат. Кой знае колко, като CS лига и така нататък. Не, CS реално не ме кефи особено много, брат. Единственото, което ме кефи в това е инвенторията, брат. Готино измислено, обаче не ме кефи самата игра, брат. Не ме кефи особено много. Да иначе на колко си? На 17. Откъде си? От Ботев. Иначе аз в момента снимам нещо против да те включа в мой клип. Абсолютно не. Чакай бе. Това ти излежда от някъде хипер познат, обаче не може след откъде ще се окаже, че си някой, който се сещам, брат, обаче. Утре ще разбереш. Ей, супер. А. Ще ти оставя и стрима в описанието на клипа, така че... А, така. Ами добре, аз ще оставям. Добре, оставям те и аз. Лека вечер. Лека. Бабай. Здрасти. Добро утро. Айде, това ме брат. Покемонска шапка. Не си лош. Покемон е лош. Да. Браво. Продължай. То май си мисли, че съм тежко нагърмян. Нали? Си се около друго човек, може си помисли. Здрасти. Здрасти. Белот ли цъкате? Какво? Две сме. А какво играете? Санта се. Реми. Какво? Аха, да. Това не съм го играл от... Знам го, знам та. Казах ти дръж главата надолу. Чакай, докато такова за гласа. Много яка шапка. Мерси. Не, аз чакай, гласа ти... Чай, този глас ми е много познат. Какво? Еми... Видео, нали? Да, нещо против да ви включа? Нямам, така че. Няма проблем. И какво в 1.40 си цъкате карти двете? Да, макар че утре сме на лекции. Не ни се спи. Аз съм? Губа се еба. И кой печери до момента? Аз съм с повечето точки. Тя губи. Тя би веднъж. Аз съм повече пъти. Играя повече от нея, Реми, така че. Но за Белот няма хора. Това значи в момента е някъде в студентски град, така ли? Да. А, Варна. Е. Студентски град, далеч сме от там. Чакай, ама предполагам не сте от там. Не. Защото по гласа познавам, смисъл, знам как говорят върнечани. Да. Макар че прекарам повечето си живот тука, защото имам роднини и всяко лято съм тука и не съм прехванала още от тях. И по-добре. И аз ще ви оставам тогава, приятно цъкане, мерси, че не ме скипнахте и лека вечер. Не, ние не скипваме, те нас скипват. А, ясно. Добре, чао. Чао. Здрасти. Здрасти. Как сте? Добре сме ти. Изморен, ама... Какво да се правим? Откъде сте? Пловдив ти. Дупница, ако знаете къде е. До София? Да. И не съм добра. Какво правите тук по това време? Каквото правиш ти? Със сигурност не е каквото правя, аз съм добре. Прозвуча странно. Не е това, което си мислите. Не. Някак си ще ми познат по гласа. Вършна си.
малко може. Зависи колко време прекарвате в YouTube или... Не знам. Shadow Hex. Да. Да. Да, бе. Леле, леле. Ебахте на ходката. Ужас. По принцип трябваше да е дегизировка като покемон, ама... Разпознаваема. Да. То как да се прикрия по друг начин сега? Не мога да си сменя самоличността. Е, да. Нещо против да ви включа в клип? Да, ми. Какво? Не. Добре, супер. Иначе, да, аз обикновено по това време горе да снимам, че допреди това работех и... Решихме с един приятел да влезем да видим дали ще стане нещо интересно. Повечето скипват както обикновено. Видят нещо по-различно, не им е интересно и те не знаят какво търсят. Еми добре, няма да ви задържам повече тогава. Лека вечер и приятно. Лека вечер. Мали. Здрасти. Здрасти. Какво става? Нищо. Що смееш? Ще се екипира така. Не може ли покемон сам? Е, поможе. Да, бе. Какво правиш иначе? Не пъте. Говорим в Дискорд и говорим тук. Аха, а те чуват ли ме? Да, бе. А, супер. И аз говоря с един приятел. А, така. Кога че поискаш някое ново видео? Ами утре с тебе може да си клипа, ако искаш. Нещо против да те включа? Не. Супер. Цъкаш ли нещо? Да, CS. Биеш ли ги? Епа, да кажем да. Кой ранг си? Gold 02. Ай, аз тъмън днеска станах Gold 02 на стрима. Епа, мой играме някой път. Може, може. Дай Steam акаунт, ако искаш ще ядна. Стой. Ами, супер, значи ако нещо цъкаме, чувствай се поканен. Добре, ще ти пишем ако играме нещо и ще цъкаме. Добре, лека вечер. Лека. Здрасти. Готина тапка. Мерси. Моля. Как сте? Вече те познах. Ти? Еми, малко изморен, ама търпи се. Откъде си? Дупница, вие? София. А, близо. Mm. На колко сте? 16. Според вас, с на колко съм? На 17. Но си викам, че ще каже 12. Това се виждаш. Моля! На колко казахте? Е, ти въобще не се виждаш. Добре, ето, свалям. Секунда. Това ми запари малко косата, ето сега. 19. Нагоре. 22. Да, почти 23 скоро. Mm. Какво правите в този сайт? Ох, скучаем. Има хора, които само това чакат. Буквално. Да, тя нещо... Това е жената, но и питай просто как работят. И ти знаеш, че не са адекватни в повечето случаи. Значи, аз си свалих той нещо заради тях. И сега ще го слагам 3 часа и те ме скипнаха. Какво безобразие. Не ги е срам. Нали? Ох, изморих се, стига толкова. Не, хора, надявам се клипе. Ами хора, сами видяхте, повечето не са свикнали да гледат нещо различно или като цяло, когато срещнат нещо по-странно и нестандартно. Не знам защо българите сме така устроени. В България сме почитатели на стандартното. Но да, аз имам чувство, че трябва да облека дрехи от комунистическо време, да сложа за братката, да кълцам салам нещо на масата, да съм сложил ракиката отстрани. Еми да, да сложа, си, сме българи. Да сложа онова атипичната червена покривка и така нататък. На следващия път. Малко трудно ще... Малко трудно тук ще го направим, окей. Ще наймеш ми си. Да! До тук ще приключваме с днешния епизод на Omet TV. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още Omet TV, защото виждате колко трудно става. Буквално стана 2 и нещо вече.
не срещаме някакъв интересен човек, с който да завържем разговор от сигурно 10 минути. И положението вече е отчаиващо, затова предпочитам да си легна. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и бай-бай!